Хербариумът на Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към Българска академия на науките представлява най-богатата и представителна колекция за флората на България и Югоизточна Европа. Той съдържа около 200 000 хербарни образци, а хербариум образец представлява едно изсушено растение, монтирано върху картон. В тази колекция се съдържат почти всички видове от флората на България, както и от много съседни на България държави, както и страни от европейския континент, от други страни от Европа и включително и от другите континенти. Хербариумът на нашия институт има повече от 100 годишна история. В него се съдържат образци, събирани още през 1895 година от първите изследователи на българската и на балканската флора. Най-ценната колекция в тази сбирка представлява типусната колекция. Това са онези индивиди растения, върху които са описани за първи път за науката определени видове и подвидове. Много важно е начинът, по който се съхраняват хербарните образци. Фактор, който пречи на дълготрайното съхраняване на хербарните материали, е развитието на специални видове бръмбари от групата на колеоптерите. Начинът, по който можем да се справим с този голям проблем, е изграждането на хладилна ниско температурна инсталация, в която периодически да бъдат замразявани при много ниски температури от порядъка на минус 20 градуса хербарните материали, при което се гарантира, че насекомите вредители и техните яйца напълно биват унищожени. Благодарение на финансиране, което нашия институт получи в рамките на проекта DISCO по така наречената национална пътна карта за научните инфраструктури в България, беше закупена и монтирана такава хладилна инсталация, което ще позволи да имаме в следващите множество години една ефикасна защита срещу вредителите и съответно ще обезпечи дългия живот на хербарната ни колекция.